И здравейте на всички и добре дошли в този нов Майнкрафт епизод, къде ще направим едно наше survival оцеляване, което мисля да се казва ето така. Добре, на survival и нека да го създадем. Чакам да заредя шенката и на хубаво място стана. И да, за да говоря за другите клипове, които ги направих първия, просто имаше малки проблеми и бяха без звук. Но сега вече го правих проблема и е със звук. И мисля клиповете да са по някъде 15-10 минути на ден, защото няма много време за да снимам. И да, заради това бяха първите клипа без звук. Можем да намерим пак. Ето. И да, почти всеки ден ще има епизод, но утре няма да има. И не може и да има, не знам. Но почти всеки ден ще има епизод. Но тези, които ще бъдат със звук, ще бъдат само с оцеляването. И може някакви други неща, Skywars или Survival Games. А пък другите, които го играя с приятел, той ще бъде без звук, защото звъним по месенджер и честно казвам се бъгва и не се чува. И така. Сега да щупя малко от това дърво. Това. Нека се закопаваме. Мисля първо да отида по-надолу, а пък после настрани. И дано да видя кол. И добре играем на хард. Аз обикновено играя с Brightness, но сега... Да. Е така. Но пак не се вижда много хубаво. Добре, мисля да не копаем, а да експлораме, защото няма да е много хубаво на клипа в тази тъмнина. Копане с това. Така, нека да отидем да експлорваме малко. Тези гъби няма да ми трябва. Да, много лагва.
О, тук има пещера. А, не, нищо не е. Но ще ми трябва и храна. За което не бях помислил. Тук доста кокошки има. Ой, праси. Но много лагва. Което не е хубаво. О. Разгани. Там няма да ги убивам. Така, сега да ги изпечем. И да, ако може да ми кажете как да се оправя, да се вижда по-хубаво клипа, защото не знам, честно казвам. Но ако напишете в коментарите как, ще се много благодаря. Да изпечем това и се тръгнем на там. Само това се изпече, да вземем крафтинга. Така, да вземем печката и нека да тръгваме. Да, виждате, че като гледам надолу, лагва по-малко. Така страшно го лагва. О, ябълка. И не мисля на къща да се построя в този епизод. Не, ще експорваме. О, ще го вземем. И да, много отдавна не съм играл Survival. Постоянно онлайн играя.
Но реших малко survival да играя. Да имам собствено оцеляване. Защото отдавна не съм имал. Добре, вече няма какво да експлорвам, така че ще отидем надолу. Да направим торчове. Така. И нека отиваме надолу. Ето още. Признам да отивам право на 11-то ниво. Не, ще купая. Честно казано, сега няма нещо интересно, така че мисля да свърша до тук този епизод. Ще си играя малко, ще събера малко ресурси, например за къща и нещо, но няма да строя. Само ще копая. В следващия епизод ще ви покажа всичко, което направим, което съм изкопал. И добре. Там. Малко съм скинал Хелмбу, обаче съм сложил очила. И новото му лого отзад. Но все едно. Това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайкнете го. Напишете по някой коментар. Останете с приятели. Аз бях Cosmic Games и чао!